Айче, айде навънка. Айде. Айде на място. Миличкия. Ти искаш да си играеш с него, ма той не иска, нали? Да. Той никога не е виждал куче, мамо. Аяни. Аяни. Браво на момичето. Браво. Браво. Клеопатрини голями може да те нападне. Клеоче? Клещче? Айче, айде навънка. Айде на място. Айде място, мамо. Айде. Няма да стане работата, да. Няма да съжителства с двамата.